Тяхната експертиза, качеството на работа, лесната комуникация с тях, говорим на един език, гледаме в една посока, е високия професионализъм и клиентското отношение и винаги е истинско удоволствие да се общува с всеки един член от екипа на компанията. Казвам се Весела Петрова и съм оперативен директор в Colliers. Нашата компания е международна консултантска компания за недвижими имоти с офис в България от 1991 година. Нашите услуги са насочени към ползватели и собственици на различни видове бизнес сгради. Представляваме компании в сегменти като търговски площи, офис площи, логистични и индустриални имоти и висококачествени жилища. Имахме нужда от допълнителен уебсайт за един от отделите ни, който предлага висококачествени жилищни имоти. Екипо създадоха уебсайт и направиха първоначалната оптимизация за него. Има много висока оценка за услугата на Кипо. Изключително доволна съм от нея в няколко аспекта и въобще от компанията. На първо място от тяхната експертиза и качеството на работа, съответно крайния резултат, който получихме. Не е за подценяване лесната комуникация с тях, това, че се разбираме много лесно, говорим на един език, гледаме в една посока. И другото, което изключително много ме впечатли от тях и до ден днешен в комуникацията ми с тях продължава да ме впечатлява, е високия професионализъм и клиентското отношение. Това, че винаги са на линия, на разположение за нас, когато имаме каквито и да било въпроси и необходимост от консултация. Много любезни са, много приятни са и винаги е истинско удоволствие да се общува с всеки един член от екипа на компанията. Ако използвам методологията на Net Promoter Score, бих ги оценила с 10, което означава, че не просто съм доволна от услугите им, а проактивно ги препоръчвам на всички мои контакти.